Наречи серце то мие, като дюнер. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Както виждате, ето че най-вече съм с новият ми микрофон. Има едно нещо, което хем ме кефи, хем много не ме кефи в него. И това е, че ще трябва да се вижда, тъй като иначе няма да звучи добре, понеже стаята ми не е шумоизолирана. Но няма значение, като цяло звучи доста по-добре от предния, плюс че няма проблем вече да си доближавам телефона до микрофона или да се чува онзи гаден пращящ звук и да бъгва. А вие, ако искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Не забравяйте, че утре от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме. Хайде трък да направим, Делфин! Ами... Така... Шкихана! Аз мисля да правя всички делфини, така че взимам... Не, забрави. Ето този цвят тогава, виж. Да, съм взел същия. Правя му едната ръчичка. Така, с форма на... Да, плавника му правя. Напред, ето насаме напред, да знаеш. Абе брат, не трябваше в средата, как ще го направим? Ще го направим споко. Аз ще мисля да го извия, ама това някак да го извия, че ще му щупа дърба. Така, ето до тук да речем. Били литнал, мой човек. Ау, ти за тази среда си имал предвид. Окей, разбрахте. Чакай. Нещо такова си го представям. То ще заприлича малко на самолета, ама това е друг въпрос, монстре. Съжалявам, делфините не са малки. В смисъл, малки са, в сравнение с китове, но... Какво го бъде? Така, така. Чакай. Даже ето така ще го направим. А, точно като самолет. Чай, ще мотор. Виж, е такова синьо за очите, виж. Кефирите стои. Не, аз съм взел друго синьо. Виж го. Такова е по-добре. Мяза на мъртва морска храна. Това е като самолет с очи, честно ти казвам. Знам. Еми, ние май по-скоро правим самолет, а не делфин. Знам. Ще напишем просто в чата, че сме бъркали думата, ще направим супер красив самолет и така ще... Не! Си остане делфин, не ме интересува. Така. Давай, прави го назад! Чакай, че се опитвам да го изравня, че мяза на... Ще има малко турбуленция в този самолет. Така. Плавника му, ръчичката. Мамо е тластина, което му слага в момента. Ще е половин делфин. Що? Не, цял делфин ще направим, не ме интересува. Ами то и аз искам да е цял делфин. Абе, тук отдолу. Предполагам, че той би желал да е цял. Брат. Отдолу верно е като самолет, давай. Чакай, добавя му 3D ефект, че е ужас направо. Добре, почвам му плавника на гърба. По-скоро пашка да оставим плавника на гърба на мен. Така, и това го такова. И така. Ами, аз ще му направя пашката, ето просто, сам. Не знам. Така. Ето бе, не стана толкова зле, честно казано. Очаквах да е доста по-зле. А кой за бога избра делфин? Да му направим едни елерони, искаш ли? Кого? Гумите на самолет. Не! Извратеняк. Брат, че му отиват. Нали? И аз така си помислих за малко. Това е горкия човек, така е човек ще да кажа. Горкия делфин са го е блъснал кораб като бебе и са малко деформиран. Ай! Малко деформиран. Малко! Моля те, мамо, сложи някакви копчета на очите, че така бътън стои. Брат, отзад е много къс. Не, верно ли? Не знаех.
Аз затова ти казах, че трябва да спрема в началото още да го... да сменим мястото. Да строеш. Чакай. Брат, спрема на торпедове, човек! Стой. Това на земята няма да го оставим, че изглежда ужасно. Ауто-джумпа ми се е включил отново, сами ме изнервя. Не, брат, ако го видя това, трябва да го убият. Не, моля ви, ако видите нещо такова и сте рибари, убийте го. Да, жал ми става за животното, какво е това, все едно от Чернобил излязло. Отпред искаш боцки да му направя. Искаш ли да му направя малко по-малък гъз, защото мяза, че не е тепел. Ще му сложа бяло в очите. Я ела да видиш дали така е добре. Ня, никак не е добре, съжалявам. Как бе, виж по-добре. Чакай, тук сега ще го оформим, я гледай. Малко по-слаб ще го направим, ето така. Да му сложи прозорци, това да е... Брат, ние го направихме като F-изтребител някакъв, тия F-16 глупости, тая мала бала. Няма нищо общо. Абе, да бе, да. Това... А само липса да му добавим едни двигатели, брат, и това нещо ще излети. Аз ти казвам. Аре, една турбина да му сложим отгоре. Стой малко. Придам му 3D ефект на плавниците. Вау! То ще стане като тюлен, само да ти кажа. Стига, не, много. Брат. Ето така. Плавниците са му супер малки и трябва да ги отдебелим. Ето да, направи ги споко. Това според мен можеш ето така да го направиш. Адски крив изглежда обаче. Как че е крив, бе, не е крив. Направо е идеален. Знаеш какво? Един му плавник е много по-назад от другия човек. Няма да се едно бит. Никой няма да го гледа от двете страни. Са го лепнали просто върху кората и да го зарязали там. Ау. Добре, нашето поне е по-добро от това. Абе, спорно е. Това е написала някаква простотия. Това е кит, не е делфин. Делфин. И да, това е кит, е наистина. Това е гарбат кит. Ехе! Това са крифтета, не е кит, не е делфин. А, да. Това е това с дърво в неко. Кое е това? Делфин с гора на гърба. Тепи ми лицето му, брат, ще му дам епик. Това какво е? Виж го отпред. Това прилича на панда. Виж го отпред, човек. Еба, нашия. Нашия дюнер, това бяха кифтета. По Цариградски. Не, нашия изтребител. Трябваше да го направим под наклон. Бат. Трябваше да го направим под наклон. Кюфтаците ли, бе? Кюфтаците спечелиха, ние сме втори. Не, за две точки, жирам, човек. Това е по-малко старание от нашото. Поди си говорим, оба. Да, определено постарахме се повече да направим гигантски делфин. Единствено, ако го бяхме направили такъв гърбав, щеше да спечелим. Но не се сетихме. И го направихме после като самолет. Не се сетихме ли? Аз трябва да го правя гърбав, ама малко така... И що не ми каза? Стана на торпедо. Мисля, че знаеш каква е формата на делфина. Знам. И ми тогава, защо трябва да ти го казвам. Ми, не се усетих. Представи си подводен банан. И така. Има бък да направим. Боулинг. А, не. Остров. Котва. Железо. Не, аре нещо черно да вземи ли? Черна котва. Чакай. Никога не... Защо черна котва, човек? Добре, айран. Айран, взимай айран. Ето ти айран. Е, съжалявам, ама котвите не са толкова чистят. Ми... Чакай! Какво правиш, бе, брат? Те са остри отдолу. Е, така, виж. Секунда. Търся перфектния блок. Вдигай! Чакай първо да направя... Ето така, малко дизайнерски решения. А, малко ли ще правим? Стой! Няма, ще... Са ще видиш. Само трябва да намеря някакъв тънък материал. Не знам как обаче. Давай. Трябва ми тънък материал. Оформи, прави другото, аз ще намеря тънък материал. Ето така. Добре, давай. Давай! Не ми дава да слагам нагоре. Да, що трябва да сложиш така. Давай, прави по това, трябва да редиш по това. Къде искаш да сложа? Нагоре, какво? Да. Нагоре просто. Толкова? Стига ли? Монстре! Еми, мисля, че е добре. Сега обаче трябва добре. Да го направим ето така. Стой да пробвам няколко идейки имам. Не, моля ти се. Ой, нали знаеш, че бъгват на всеки изглеждат по различен начин. Добре, значи какво ще сложим? Може би паяжина?
монстър е, помогни първо с това тук. Аха, сванах тирията, разбрах. Не мога да го сложа, защо не мога? Да, защото трябва и така да правиш. Не знам, това е бъгнато. Така ли ще оставим? Ще го оставим още, това са хайпиксел по дяволите. Ми, не знам. Нали знаеш, че аз не разбирам от котви? Да ти приличам на моряк аз? Ми, не, ама... предлагам да сложим кабелстон. Така... Абе, стана доста красива, но много малка. Очаквах да е нещо по-голямо. Знаеш какво? Дай да направим верига нагоре. Имаме материал, верига, стой! Само да ни позволи да го използвам. Имаме. Не ми дава. Фак. Значи трябва да измисля някакъв тънък. Не, стой. Виж просто. Ето тук сега. Виж какво намерих, виж какъв материал намерих, това е хубаво. Чакай бе, човек. Виж, да направя ли плитки нагоре? Направи, да. Виж аз какво намерих. Чакай малко, не знам какво си намерил. Секунда. Това ще отнеме малко време обаче. Дизайнерски украшения малко. Добре, шефе. Ела ми помогни обаче с... Господин специалист монстър. Господин специалистът трябва да ми помогне с веригата и да я направи също с ръжда. И с трева. Промени малко, смисъл. Добре, аз почвам. Правя основно да, тук и слагай. Така... До тавана горе долу ще го направя. Нищо не губим. Така ли не чуваме доста време? Опа. Ако искаш можеш да добавиш някакви други неща. Добавих пени бери интересни. Добре, готово. Абе, брат, тази верига за тази котва малко не се размерна стана, бе. Ми аз ти казах по принцип, че нашата котва е малка. Ми, може би трябваше да направи по-малка веригата, не знам. Няма как. Добре. Ако искаш можеш да оголеми малко котвата долу. Имаме време. Имаме, добре, еми... Чакай да удебели по-скоро, удебелия. Да. Ето, така, виж, аз я разширих. Как я разширих? Извинявай. Е така. Счупих малко неща и добавих нататъка. Само, че тия дизайни трябва да ги добавиш накрая. Да, ясно. Не, имам виж друга идея, така виж. Оп, това стане хубаво. Чакай. Ето така. Така. Не, тия настрани другите ги разкарай. Според мен, не знам. Малко, какво става бе? Нещо... Камахам. Не е като хората. Не, стой. Сещам се. Какво ще направя? Ето така. Ще ти передам такъв по-обал ефект. Като добавя повече такива. Не. Според мен е тия тук във въздуха ги разкари, трябва да са си долепени, така изглежда гадно. Окей. Дай да добавим пайжина и нагоре по тия малко. Не навсякъде, просто дима тук там е някъде. Добре и... това не ми дава да го използвам морското. Защо? Ще добавя лиани по нея. За създаване на още по-такъв водораслав ефект. И само това ще бъде май. Тикоса, това е нов български. Мислех да добавя нещо друго, обаче няма да има време. По-скоро ще нашляпам само малко. Също сте готина. Да, тя е брутална. Малко чуплива изглежда, но готина. Може би котва на лодка по-така. Кораб хвърлил котва, която не мяза на нищо и даже не се е хванала като хората. Наблегнали. Хайде, моля ви се, хора. Дайте ми глас. Но виждам легендарита. Чудна. Виждам легендарита. Давайте. Дари. Даме. Абе, що така лагва? Даме, амайо.
То е basic code от интернета. Мхм. И е с въже, ще се скъса, наш ще е с верига. Тука са си дали толкова много зор за котвата, че даже не ми е стигнало време за нея. У, ето тази е горе-долу... зле. Си се обикновена котва, нищо интересно. Е, виж, ползвали се същия материал, който и ние. Ихи, какво е това, бе? Какво е това, бе, човек? Лагва. Кораб. Кораб, който не си е пуснал котвата. Или се е ударил. Какво се това случва? Само котва не е, брат. Брат, кехим как на повечето кораби до не са пуснали котвите, просто седят отстрани. Да. Трябва да е супер наклонен. Я гледай! А, господин Рак, дай ми бургер. Я. Yeah. Що е с летящия холандец? Ехе! Да, ама нашата 100 пъти по-готина. Не, не направихме кост. Ле! Брат, не е честно! Не е честно, бе! Трай харда, не отивайте при протата, бе! Тази беше 20 от 10 просто. Трети сме. Казах ти. Абе, все пак, виж, с една точка сме зад втория. Еми... Да, това не знам, унази котва беше по-хубава тази от това малко. Да, унази беше по-хубава, между другото. Тази е... Буквално не са направили почти нищо по котвата. Само на кораба са наблягали. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал едно, второ и едно, трето място. За жалост не успяхме да спечелим. Защото, ето, например, тази игра имаше двама, които строяха толкова добре, че просто трябваше да отидат и да играят в протата, не при нас. Знаете, че ние го правим за фън. Ако епизода ви е харесал и искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и към банката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.